спомени, спомени мили, вие сте всичко за мен и с много любов сте дарили моят нерадостен ден. Казвам се Василка Давидкова Пиларска. Това име Пиларска е много редко. И съм от село Крупник, Благоевградско. И баща ми е починал на 33 години. Била съм на 2 годинки, не го помна. И поженили майка ми в Симитли за един възрастен човек, 20 години по-голем от нея, за да ни отгледа, че ние сме били 3 деца. И дойдох да уча в Мездра. Така станаха нещата, че се запознахме с мъжа ми и останах тук по вашия край, във Враца. Учила съм текстилното училище в Мездра и започнах много бързо работа. Вместо 2 години, година и половина учих, а половината година минах веднага на работа, за да си изкарам парички, да си купа за бала рокля, обувки и започнах работа. 37 години трудов стаж имам. Работила съм различни места. Шполачка, сновачка, бобинарка, майсторка, такачка. След 5 години в Мездра. После тук във Враца 5 години. В Гаврил Генов също много професии. Деловодител, куриер, ОТК, на машини. Много неща знам. А па за плетки да не говоря колко исках всичко да знам какво се плете. И на една кука, и на две, и така. Обаче до 80 години работих и то доста. Даже извън работата обслужвах поне 40 къщи, съм помагала на хора, които са били болни и имали са нужда. Но короната ме постигна. 3 дена и 3 нощи едва му станах жива. И от тогава вече не мога нито да плета, нито да работя. И днеска много зле се чувства. С голем завър слезна долу за яденето, дето ми донасят. И след това по 1 час не мога да се свърна. На 14 дойдох в Мездра, на 15 години и половина започнах работа. И така до 80? И така до 80. На 52 се пенсионирах, защото майка ми беше тук при мен и беше много болничка и я гледах. И трябваше да... Но не съм преставала да работя до 80 годишна възраст. Бог ми даваше сила, но сега вече трудно. Така, къде са децата ви? В България ли са? Да, сина ми е в Бистрец. В Бистрец, там работи механик, обаче и той позакъса операция. 1 година, кога лекаря казала, ако можем да го сложим, но е рисковано, и той предпочете да не рискува, и така вече 2 години. Сега трябва в Пловдив да ходи на операция, която струва 7000. И много сме притеснени, особено аз имам и аз проблеми, трябва да ходя в София. Слагаха 2 стендове, клапата трябва да се оперира. Да, ама като детето ми не е добре, аз не мога да се реша да ида на София. Трудно ми е пътуването, а и после трябва някой да ме гледа. А те трудно им е. Вече не знам какво да кажа. Аз всъщност ви питах за децата, за да стане ясно дали можете да разчитате на помощ от тяхна страна. А то всъщност май се оказва, че те разчитат на вас. Дъщерята е учителка по математика и физика. Псориазис има, получи това нещо от баща си. Баща ѝ беше недобре и изпадна в кома, така че и тя не е добре. И те не разчитат на мене, но ако имам дни и годинки, аз получавам от социалните храна и много съм доволна. Ама не имам думи да кажа колко
И това ядене, дето го дават на обяд, аз го ям 2 пъти, 2 дена. Днес и утре. И събирам по някоя стотинка и давам на децата колкото мога. Какво да направя? Майка съм. А тези неща, които от Европейския съюз, аз вече на 2, ако не и 3 пъти получавам. Много съм доволна. Много така им благодаря и да са живи и здрави тия хора, които мислят за такива хора като нас, възрастни и болни, и Бог здраве да им дава. Всъщност това, което дават, получавате като хранителен пакет, са неща от първа необходимост, такива, които по принцип също пазарувате. Ако не ги получавахте, щяхте да отидете на магазина и да си ги купите. Предполагам, че всички продукти използвате. Или има излишни? Не, използвам ги и съм доволна и благодарна. А хигиените получихте ли ги вече? Шампуан, да, получих ги, снахата отиде и ги взема. Използвали ли сте някой от тях вече? Да, ползвам. Добре. Използвам всичките и аз съм много икономичен човек. Ми викат, че съм изтисната и нищо не хвърлям. Както виждате, препълнена ми е къщата с много неща и викам, ако се наложи децата да изхвърлят, ама аз да не виждам. 37 години пях в църковен хор. Тези ръкоделия ваше производство? Всичко мое. А колко съм дала на децата, колко на други хора и колко плетки, безброй. И добре, че в ансамбъла пях 10 години, да можах да ида и у Франция да видя Ейфеловата кула, и във Венеция. Първите 40 години беха много трудни като дете и като се омъжих, обаче пък после песните ми създадаха сила и ми дадаха живот. Отвори се вратата. Отвори се вратата. Има ли нещо, което ти липсва в тези пакети? Нещо, което би искала да получиш като хранителен продукт или хигиенни материали, а пък ги няма сега в пакетите? Не мога да кажа. Какво додават, е всичко добре дошло, използвам ги и каквото решат, това е. За какъв период от време ти стигат? Колко време, докато свърши всичко, което си получил, колко време минава? Една година успяваш ли да ги ползваш? Да, използвам ги, даже и по-кратко време. Да, и по-бързо свършваш. И по-бързо даже. Зимата поне успяваш ли така с тези консерви да си помогнеш? Помагам си. Да. Само дето ми донасят ядене и сега вече като не ми е добре, не мога и да пазарувам. И това, което правите, Оля, сестрите, дето идваха, те са вие бехте моите роднини, моите близки. Да. И толкова съм доволна. Сега па от общината идва едно момиче и помага ми. Аз просто никога през живота си не съм очаквала, че може някой така отгоре да ми... Да, това след като направихме консултациите, нали, индивидуалната консултация, която направихме. Да. Много съм доволна от всички, които идват. Даже вчера момичето, когато имам нещо нужда, иде пазарува, тук ми помогне, разнообрази ме, разговаряме. Това ми е на мене предостатъчно. Много деца имам, живи и здрави на хората и моите, аз само се хваля, но те са на работа, на училище и вие сте след децата моите близки. Други роднини тук нямам. На вас, младите, ви е по-трудно, отколкото на нас, старите. Нищо, че сме болни. Така го смятам.